Здравейте! Това е третото от серията видеа, посветени на рекламата и маркетинга в Турция. Разбивката на методите за достъп до интернет в Турция са както следва. Смартфони ползват 97,3%, настолни компютри 63,9%, таблети 34,7%, конзоли за игри 10,3%. Популярността на мобилния сегмент се потвърждава и от дела на мобилния уеб трафик, който възлиза на 73,05%. Междувременно делът на настолния трафик е 25,54%, а таблетите представляват 1,39%. Като цяло делът на мобилния интернет в Турция е 59,2%. Средното време, прекарано онлайн от турците и причините за това. Турците прекарват средно по 6 часа и 57 минути в интернет. От 23-та година това време е намаляло с 26 минути. Според предпочитанията при използването на устройства за достъп до интернет, на първо място са смартфоните. Потребителите прекарват следно по 4 часа и 7 минути онлайн чрез смартфони, докато само 2 часа и 50 минути през настолни компютри. Причините, поради които турците предпочитат да са в интернет, са различни. Те включват търсене на информация, получаване на новини, информация за събития, гледане на уроци, търсене на вдъхновение, проучване на продукти и марки. Каква е статистиката за социалните медии в Турция? През януари 2024 година броят на активните потребители на социални медии в Турция е 57,50 милиона. Анализ на Кепиус обаче показва, че броят на потребителите е намалял с 400 000. Този брой потребители на социални медии представлява 66,8% от общото население на Турция. Струва си обаче да се отбележи, че потребителите на социални мрежи може да не са уникални личности. По-широк анализ показва, че през януари 2024 година 77,3% от всички интернет потребители в Турция, независимо от възрастта, са използвали поне една социална медийна платформа. По отношение на пола, 47,1% от потребителите на социални медии в Турция са жени, докато 52,9% са мъже. Как изглеждат мобилните връзки в Турция? Към началото на 2024 година Турция е регистрирала 80,69 милиона клетъчни мобилни връзки според GSMA Intelligence. Въпреки това е важно да се отбележи, че много хора могат да използват повече от една мобилна връзка за лични и професионални цели, което води до значително превишаване на връзките спрямо населението. Според GSMA Intelligence през януари 2024 година броят на мобилните връзки в Турция представлява 93,8% от общото население. За периода от началото на 2023 година до началото на 2024 година броят на мобилните връзки в Турция се е увеличил с 37 000, което представлява ръст от 0,05%. Как хората предпочитат да получават информация? Най-популярното устройство в Турция са мобилните телефони, притежавани от 98,9% от населението. През последната година броят на потребителите на смартфони се е увеличил с 1,2%, докато броят на собствениците на функционални телефони е намалял с 6,3%. Като си има предвид, че мобилните телефони са основното средство за жителите на Турция, 98% използват интернет през смартфони, 90% използват чрез настолни компютри и лаптопи, 95% използват социални мрежи и 76% гледат стриминг телевизия. Интересното е, че само в категорията използване на интернет през смартфони има ръст на интереса, докато в останалите категории има спад. Това вероятно се дължи на факта, че хората намират за по-удобно да получават информация чрез мобилни устройства в ежедневието си. Няколко думи за пазара на мобилни приложения в Турция. Общият брой изтегляне на приложения в Турция възлиза на 3,94 милиарда, отразявайки годишен ръст на изтеглянето от 5,5%. Средно потребителите са похарчили 908,6 милиона долара за покупки през приложения през годината, което показва 31,1% увеличение на инвестициите. Това означава, че разработването на патентовани приложения
или използването на мобилна реклама има смисъл за привличане на вниманието на потребителите към марка, където аудиторията прекарва по-голяма част от времето си. Например, сред най-популярните приложения са социалните медии, месенджерите, приложенията за редактиране на снимки и видео и мобилни игри. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Наметите на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!